Телевизия СКАТ подготвя поредната, 17-та серия от поредицата Джон Лоутън представя България. Екип на медията и водещият рок-легендата Джон Лоутън от Uriah Heep са в рок-столицата на България, Каварна, за да заснемат интересните хора, места и традиции, начело с кметала Цонко Цонев. Градът е специален за вокалистът на Uriah Heep, защото от няколко години той нарича Каварна свой дом. Чудесно е да снимаме в Каварна, защото сега можем да покажем нещата под различен ъгъл. Не този на бързането при концертите и липсата на време. Сега вече имаме възможност да направим филм, а аз да науча много повече за града и региона. Да разгледам много от местата, където не съм бил. Ще бъде интересно. Каварна се превърна в българска рок-столица именно заради Джон Лоутън, който първи се съгласи и направи концерт тук, споделя кметът Цонко Цонев. Той е убеден, че филмът за града и региона има с какво да изненада приятно зрителите не само в чужбина, но и повечето българи. Ние сме малка община, но с много такива природни, исторически, туристически, спорти, всякакви забележителности. Вече има и административна. Така че доста неща. Мисля, че времето ще се окаже кратко за представянето. За пета поредна година всички избрали да посрещнат изгрева на 1 юли край Камен бряг ще имат възможност да чуят на живо култовата песен July Morning, изпълнена от Джон Лоутън. Рок-легендата се надява времето да е подходящо и всички да се забавляват. Ако дойдете, ви пожелавам чудесно изкарване и много забавление, защото за това се събираме. България има и опазва много традиции. July Morning е една от тях. А аз съм щастлив, че мога да бъда частица от всичко това.